И здравейте, YouTube, аз съм Никак. Това е втората облога в Ендъргот. Нещата ще бъдат дадени, когато намеря победителите. 3 спаун ега, Sharpness 2, Full Match, 2 Full Bradley и важната част. 3 Full Set и трябва да намеря каската. Стаки 10 лега. Тук са 101 Whitehair глави. Тук са 70 няколко лега Full Match. Full Match. Тук 2 Full Bradley. Нямаше место да ги оставя в една честа. Ето, нали. Full. Ще ги изтегля на 100 subscribera, онова от giveaway. Ще ги изтегля, ще дам на някой пайдай. Там за SMS ще говоря с него. Само ще изчакаме да дойде 10 април. Кажете на 100 subscriber ще ги изтегля. Аз имам 50, ето това с леговете, нали пак казвам. Whitehair. Това ще го оставите така. Whitehair главите. И добре, това е малката тамбула. Тук лего е фул. Така. И пак 100 000 ще дам. Не ли е в сървара? Добре хора, това беше Open. Ще ги изтегла на 100 subscribera. Как да запишете лайк, коментирайте и оставете скайпа, когато ги изтегла, да ви е радно в скайпа и се абонирайте. Добре, това беше